Разглеждам игрите в момента. Къде си му Сашо? Симо бие чеки в момента и към 10 часа ще е готов. Той бавно свършва, той от 1 час почва маратон. Не мога го убия. Какво? Не си единствен в този тим. Мене ли се? Да. Си бе, човек. Денката не знае къде е. Чакай бе. Денка с нас е тапанар. Чакай бе. Аз гледам Воронов и си мисля, че съм аз. Много си памен човек. С него бере на време, ама нито съм я. Добре бе, как ма? Кой? Кораба се махна, може да излезете от дупките си. Как да направи? Добре бе. Пусна ми на Макс, брат. За какво съм се пуска на Макс? Защото мисля, че много Владислав, бейби. Жив е той, жив е. Сашо, брат, не ли говориш само тук, бе? Деца опълна си си ти. Might notice me. Как няма ли го бързо това не бе, брат? Кристияне, ти ли си бе? Да бе, брат. Идвай да играем! Гинев е жив. Винаги съм тъжен. Това е пак му убити. Мишо! Ау. Ей, Баста! Нотисник лайк! Гостите мислят, че 10 минути някак. Баста! какво е, човек? Веднага нотисник лайк! Нотиснах го! Ръцете са ми жестче. Какво? И аз той викам, Ники. Shut up, Kenny. Хе! Ръцете са ми жестче. Окей, Kenny. Аз пък не искам да... Аз пък не искам. О, Сашо, просто е. О, бъте кукумбер. Не искам да... Не знаеш някой път майка му почва каса и той ви кара на умряли. Вау, не е точно си. Тук е прав, тук е. Запръскам. Ти много да... Много трудно с пивчето. Да, една отварен. Как му Виж голямата алта, брат ми сби в джипа. Виж, че има колко много игра. Да. Те сте педаре, Ники. На нашата страна. Е, за нас. Пиш рефлект. И аз, който аз съм със сол. Михайловски, каквам ти компа? Какво правиш, хакаш до компа, бе? Я видим чата какво става. Дал тека. I don't know what I expected. И аз не знам кой. Мале, знаете ли кой видях, бе? Мен. Любо. Ох, май. Любо, той жив ли? За коне не чувам, бъз. Да, бе, кирката. Ми се похвали, че бил намерил приятелка. Не са ли? Да. Ники как се смя? Шестата му е май. Ей, той Любо ги сменя. Абе, той Любо е бах ти шенкара, ги сменя като носи кърпички. Направи 110, да станат и 10. Какво е? Отсъствие. От други ни е 115. Няма ремонтни вече, бе. Не ми казвай, няма какво ни изпълняваш. Ей, деца. Мъкти, бе! Смотания. Ей! О, сега са целият тим и някакъв Куприн и Ситракс. Пак не дай пазарджиското име, което ще ми чуят. Е пак ти пазарджи. Куприн. О, сме кил. Съжалявам, хора. Не, Сашо, не! Мишо, къде избяга, бе? 5 секунди. 4, 3, 2, 1.
Ало! Стига вече, Мамо, няма дома да се слушате. закуткаш, ало! Ама стига вече! Минута търпа вече. Ай, Жезо. Стани. Добре, бе. Съм в другия тим сме, а? Ники, виж то от моят тим, как се казва последния. Много смяхме. Тупак Корея. Вие бахте нискобюджетният играч на края си. Тупак Корея. Здравейте! Искам да благодаря на хората, които гледат простотиите ми. Ако ви харесва това видео, разгледайте другите ми глупости. И не забравяйте да цъкнете лайк копчето, защото за всяко харесване едно дете в Африка получава оригинална чанта Прада. Също поздрав за Антон Денков, а.к.а. Денката Тонков.